Откакто Лео Меси Блаугранас напусна, гъста мъгла над Каталуния се спусна. Година след година отборът ни любим бе бледа сянка, лесно преодолим. В условията на криза, без пари за трансфери, бе трудно верният път да се намери. В нищото тогава появи се Шави, светъл лъч, че ситуацията ще се оправи. Титла в Испания, поредица добри игри, но нещо пак заскърца, спря да ни върви. Така се стигна и до Ханзи Флик, умник, тактик, треньор велик. Защитата на центъра я дръпна, футболният свят изтръпна. Засада след засада, на ръба на риска, тотална преса, Барса до край натиска. Игра, спектакъл, невиждан до сега отбор. Безброй атаки, голове, какъв фурор! Отзад отказалият се доскоро честни, подскача, прави спасявания чудесни. Пред него с Гарсия и Конде няма как нещата да не са добре. В центъра тики-така, пинки-понг, разпределителят Франки де Йонг. До него любимият на мене, подавача, прецизно пипа. Педри е играч на мача. Вляво неуморно тича и напиня бразилската звезда Рафиня. В атака Левандовски, Полски и Сполин. Няма ли ден, влиза и бележи гол Фермин. Наедно с тях Олмо, класа, великан. А какво да кажем за головете на Феран? Вляво двама, трима преминава. Финт след финт няма нужда да подава. Новият европейски футболен крал, безпрецедентният Ламин Ямал. Ах, какво се случва! Какво е изобилие! Футболна поезия, без грам насилие, наслада за очите, радост, то е красота. Чакахме те, Барса, нашият отбор мечта.